Първо благодаря за поканата да участвам на вашата конференция. За мен беше много интересно да видя как тук в Република Македония моите колеги, богослови, преподаватели, духовници се борят за това да има духовна просвета, религиозно образование, нравствено възпитание на децата, учениците. Нещо, което и ние в България през последните години с големи усилия се опитваме да поддържаме, да развиваме. И разбира се, както при нас в България, необходимостта от това да има духовно, нравствено възпитание в училище се свързва най-вече с християнската нравственост, с християнската етика. Все повече хора осъзнават, че евангелските нравствени ценности и истини, които нашия Спасител ни ги разкрива в своето новозаветно учение, това са универсални ценности за всеки човек, за всяка една епоха, за всяко място, за всеки един народ. Не случайно той казва на апостолите: идете научете всички народи, като ги кръщавате в името на Отца и Сина и Светия Дух и ги учите да пазят всичко, което съм ви заповядал. Най-вече съвременният човек, който като че ли в днешно време е загубил духовната връзка с църквата, загубил е своята вяра в този традиционен смисъл, но от друга страна, като Божие създание, като духовна личност, има същите потребности, каквито сам Бог е вложил в нашите сърца. Всеки има нужда от любов, от радост, мир в душата. Днешният динамичен свят ни поставя нови предизвикателства, но човека е един и същ. Той живее в една нова среда, но има нужда от това, което сам Бог е поставил като негова съдба, като негова участ и предназначение в този свят. И затова много често в днешно време индивидуализма, прагматизма или материализма, който ни заобикаля от всички страни, води до различни състояния на неудовлетвореност, на една вътрешна тревожност, на голям стрес, на притеснения. И когато човек се обърне към себе си, той винаги копне за истината, за смисъла на живота, за истинското щастие. И ако чуе Словото Божие, ако чуе Евангелието, неговото сърце се отваря за тези духовни послания, които са универсални, които са общочовешки. Така че в днешно време, може би, по един нов начин ние трябва да разкриваме истините на Евангелието, но този начин си е и класически, нещо, което ако с една чистота на сърцето ние проповядваме Словото Божие, то е толкова дълбоко и силно в своята духовна мощ, че то докосва, разтърсва сърцето на всеки човек и е достатъчно, както е казал и Спасителя, да послушаме и да искаме да изпълняваме Неговото Слово, а всичко останало ще ни се придаде в този свят. Да, ние в България в продължение вече на повече от 20 години, поне аз около 20 години участвам в цялата тая борба, във всички тези експерименти да се въвежда обучение по религия. Бил съм и учител на деца от 4-ти клас, когато сме експериментирали първите учебници. След това с мои колеги сме продължавали тази борба, този предмет от свободно избираем, от факултативен, да се превръща все повече в един редовен предмет, така както видях, че и днес тук в Македония това е и вашата кауза, а и църквата в лицето на митрополитите подкрепя тази кауза, така както и нашите митрополити искат едно възстановяване, защото всички ние сме имали преди години, преди времето на комунизма, както и в днешна Европа, в днешните европейски страни, които не са имали такава идеологическа система на индоктринация, на пропаганда, която е ограничавала децата, младежите, поколения наред от християнско религиозно образование, да има един предмет, който то е нещо нормално да съществува. Но поради остатъците от атеизъм, поради някакви нови секуларни идеологии,
поради един изкривен принцип на безбожно, безрелигиозно образование, нашите деца са лишени всъщност от духовното, от духовните ценности. В България в продължение на 25 години имаше едно разбиране, че училището дава само знания, то образова ума, интелекта, но възпитанието е нещо, което семейството го дава или църквата, а светското училище, светското образование не трябва да има нищо общо с религията. Постепенно обаче духовната криза, в която навлизат нашите общества, динамиката и дори на глобализацията, на евроинтеграцията, интернет, масовите комуникации, медиите, водят до това, че децата, малките, най-малките наши членове на обществото, които са в училище, те имат своите духовни потребности, имат своето емоционално развитие като деца, а подложени на тези външни въздействия от заобикалящия ги свят, те нямат онази вътрешна духовна опора, която да им помага да израстват спокойно като пълноценни личности, и ние затова виждаме в училище избуяване на агресия, на една комерциализация, материализъм, които попиват в детската душа, в душата на детето. Ако то има едно нормално образование, свързано с ценностите, с доброто, с това кое е добро, кое е лошо, как трябва да се живее смислено, пълноценно, и един пример от възрастните, от учителите, те тогава много по-лесно могат да придобият една устойчивост духовна, вътрешна, за да се предпазват от тези деструктивни външни влияния. И затова вече все повече и в България педагозите, психолозите, не само богословите и духовниците, защото много често се казва, че църквата има може би някакви корисни интереси. Тя може би има някакъв интерес да привлича децата, младите хора, а нашите духовници, нашите архиереи винаги казват, че църквата няма някакъв свой интерес. Тя има своите вярващи. Те идват в храма, но виждаме как расте едно поколение деца, които духовно са усъкатени от това, че те не познават своята традиционна вяра, своята традиционна култура. Те навлизат в съвременния свят, много често отиват, стават студенти, израстват, преминават през образованието без да имат почти никакво познание за вярата, отиват в западните университети, но там техните връстници в своите образователни системи са изучавали християнската традиция, изучавали са всички тези въпроси на вярата, на морала, на духовността, на културата, и нашите деца всъщност се оказват много по-ограничени от гледна точка на тази духовна култура. И затова търсят се най-различни аргументи, които показват, че един такъв предмет трябва да съществува в училище. Все пак училището е място, което трябва да подготви младия човек за живота. Ние учим заради живота, са казвали още древните. Училището не е само, както напоследък има една прагматична тенденция, тя е малко и комерциална тенденция се превръща, ние да подготвим работници, работна ръка за индустрията, за икономиката. Но училището в нашата европейска култура и в нашата славянска православна традиция е място, където младият човек трябва да получи една цялостна духовна, всестранна подготовка, да бъде пълноценна личност. Да, той трябва да има и професионално обучение, но ние не произвеждаме само работници, служители, подчинени на пазарните сили на икономиката. Ние трябва да имаме разумни граждани, добросъвестни граждани, личности, цялостна личност. И ето тук църквата може много да помогне, защото църквата гледа на човека като на духовна личност, като на едно същество, създадено от Бог по Божий образ и имащо предназначение и цел да израства духовно. И затова трябва да имаме едно по-пълно, по-цялостно, интегрално разбиране и за младия човек, за детето като личност, която като излезе от училището, трябва да положи най-важните изпити, изпитите на живота. Да има свобода, обаче свобода и отговорност, да има будна съвест,
да разпознава ясно, така както казваме в православието, духовете, да може всичко да изпробва, но да се придържа от доброто. И най-вече, както се казва в Евангелието, трябва да има стремеж към истината. Да познаем истината, защото истината ни прави свободни. Днешното светско образование сякаш иска да каже на младия човек: няма истина, не се опитвай да познаваш истината, и затова аз посочих в моята лекция, сякаш ние учим децата да бъдат като Пилат Понтийски от Евангелието, който стои пред Исус Христос. Той му казва: аз дойдох на света да свидетелствам за истината, а Пилат Понтийски в неговия скептицизъм казва: ма какво е това истина? Има ли въобще истина? Целият този скептицизъм, който може би, ако те са студенти, ако те са вече зрели личности, има някакъв смисъл като методология на науката, на това методологично да се зададе едно съмнение, но с цел на познание. Но за младия човек, за детето, този скептицизъм или аморализъм, този релативизъм може да доведе до нихилизъм, може да доведе в душата му до отчаяние, до униние. Знаем тези духовни състояния, за които говори църквата. Целият този стрес, невротичност, невротизиране, депресивност, които заливат младия човек, който е подложен на въздействието на информационната среда. Той има много информация, има много знание, но дали има мъдрост? А училището трябва да ни научи да бъдем внимателни, съобразителни, мъдри, трудолюбиви, дисциплинирани, разсъдливи. Да, всички тези добродетели в кой предмет се изучават? Нашите предмети са естествено научни, хуманитарни, но почти никой предмет не провокира младия човек да се замисли за тези най-важни екзистенциални въпроси на живота. И затова този предмет, религия или етика, религиозна етика, християнска етика, той играе ролята на един своеобразен отдушник, да кажем, за децата. Там, където се въвежда такъв предмет, много педагози, учители свидетелстват, че децата сякаш се разтоварват от едно напрежение, стрес, които те имат в училище, защото насякъде ги изпитват, трябва да научат някакви уроци, трябва да знаят нещо, тяхната памет, техния ум се натоварва, а никой учител не ги кара или не си общува, не си беседва с тях по най-важните въпроси на живота. Въпросите за любовта, за свободата, за семейството, за щастието. Въпроси, с които децата може би не общуват дори със своите родители. И така, да, ние знаем, че семейството е най-важно, но ако родителите и те не са изучавали религия или вероучение, когато те са били млади в училище, ако децата ми имат въпроси за вярата, за религията, родителят трябва да даде това познание и възпитание, но родителят може да се окаже неподготвен. И затова училището има тая важна функция не само да дава знания, а да даде и възпитание и цялостна духовна подготовка на младия човек.